ти, Аманда? Къде е Филип? Оу, говориш за диджей Еднорог ли? Знаеш, Кайл, но някой във викингското измерение публикувал видео в моя блог. Знаеш какво означава това? Да, от сега нататък този начос е само мой. Ой! Не, Кайл, трябва да спасиш Филип. Ще каже, че аз съм виновен. Спаси го! Добре.